Десетият юбилеен Балкански пещерен събор събра над 200 пещерняци от 15 държави край хижи Леденика в Врачанския Балкан от 21 до 26 юни. Организатор тази година беше Българското пещерно дружество. Имаме от 15 държави над 160 чужденци. Значи това е Балкански пещерен сбор. Но тук са поляци, украинци, молдовци, иранци. От щатите имаме хора, включително заместник-председателя на Световната спелеоложка асоциация, който е и председател на спелеоложката асоциация на Латинска Америка и Карибския басейн. Изобщо събра се много народ, интересът е повишен. Също така много българи, даже не мога да ги преброя, те идват всичките на такива събития. Дали идват или минават, всеки според възможностите си, дали е на работа или не. Сборът беше открит пред пещерата Леденик, а в град Враца беше изложена експозиция от снимките, участвали в тази годишното издание на конкурса Пещерите и хората, инициирана от пещерен клуб Приста Русе. Започна като мероприятие национално в България между нашите клубове, постепенно прерасна през балканско в световно и мога да ви кажа, че от цял свят хората са ни изпратили страхотни фотографии в пещери, включително от Филипините, от Франция, от Щатите, от всички краища на света. В рамките на сбора участниците имаха възможност да разгледат 8 обекта. Най-интересните пещери в района на Врачанския Балкан. В пещерата Леденика приковава вниманието нова атракция – лазерно шоу. Освен това, участниците бяха запознати с културно-историческото богатство и природните забележителности на региона. Разгледаха и Рогозенското съкровище в историческия музей във Враца. Всеки имаше възможност да избере само 4, понеже в общи дни един ден отиваше за посещението на един обект. Така че всеки един човек, тук който е пещерняк, имаше възможност да избира повече, отколкото може да покрие. Това беше една много добра стъпка и разнообразието беше голямо. Моята основна цел при посещенията на други страни и спелеологията в други страни е да се запозная с хората, защото пещерите са еднакви, но хората са различни. Културата е различна. Вечерите бяха не по-малко интересни. Организирани бяха над 20 презентации, свързани с пещерите, както и 2 уъркшопа за навлизането на компютъризацията и промените в методите на работа в пещерите. С изключително голям интерес хората се събират, говорят си, обменят опит, стават приятели, работят за осъществяване на бъдещи идеи и проекти. Тук се зараждат всичките тия мисли. Много хубаво. Това е, което мога да кажа. Основното е да се събираме, да сме заедно, да обменяме опит и да опознаваме целия Балкански полуостров и всичките държави, в които живееме. Всеки кани. Македонците са правили 2 сбора. Румънците правиха сбор. В Хърватска бяхме миналата година. При гърците пак ще ходиме до година. В Сърбия сме били. Въртиме, нещата продължават. Интересът към тия събития се засилва. И както една снежна топка надолу, като се завърти, става все по-голяма, само че нашата върви нагоре. Интересът вече от цял свят. Пристигат хора от къде ли не. По време на сбора бяха направени и интересни спелеоложки открития. Вчера, примерно, нашите ирански колеги, които бяха около планината, долу ги водиха на разходка по манастирите, черепиш, по ритлите да гледат, влезли в една пещера, която се знаеше, че е мъничка и странно, въпреки че миналите 2 седмици имаше много валежи в България, вътре има един сифон, който се е бил отворил. Никога не е бил отворен и откриха дори и нови части, току-що открити от тази пещера. И това се случи с нашите иранци, които са ни тук на гости, които нормално в тяхната държава пещерите са сухи, защото Иран е едно от най-сухите места на планетата. И вчера са ги накиснали всичките в сифона и те се прибраха усмихнати. Усмивките им седат мокри и усмихнати, защото са изживяли нещо ново. И са открили в България нови части на нашите пещери.
Ние посетихме 4 пещери през последните 4 дни. Всички те бяха много красиви, всяка от тях имаше някакви интересни части. Но водната пещера беше много красива и интересна. Вие знаете, ние нямаме много водни пещери в Иран, затова това беше добър опит за нас. По време на пещерния сбор Враца стана домакин и на Генералната асамблея на Балканския спелеоложки съюз. Нашето дружество, Българското пещерно дружество, е участник в тъй наречения Балкански спелеоложки съюз. Това е едно сдружение между всички държави на Балканския полуостров, всички пещерняци. Едно сдружение, което е основано в България преди 16 години. Първия наш сбор, на който се събрахме и се видяхме всичките, също е в България основан. Краят на пещерния сбор се застъпи с фолклорния обичай северняшка сватба, който внесе допълнително настроение сред гостите.